Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес, освен че ще решаваме кои са най-добрите легендарни бролери в играта, изцяло според мен, имам и някои доста готини новини за вас. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря! Първата новина е, че заедно с Sunday Habit започваме месец на Brawl Stars мърч в канала. Естествено, започваме легендарно и първият е Леон. Хора, не знам вие какво мислите, обаче този дизайн се получи наистина страхотно. Всеки, който ме види, иска такава тениска. Ако и вие желаете, има линк че долу в описанието към нея. Не забравяйте, лимитирана е само за една седмица. Вие решавате обаче, чие лице да се появи на тениската от следващата седмица. Затова дайте своя глас долу в коментарите и пишете Кроу, Биби, Леон, Спайк. Кой искате да видите тук като дизайн? Вече сме с геймплея на играта и е време да ви съобщя за втората новина. Каня всички на Brawl Stars турнир на 20 юли в град София, зала 3 на НДК, като част от финалите на сезон 2 на A1 Gaming Лигата. Ще има мощни шоудаун битки, едно в едно, всеки е поканен, няма никакви ограничения, а наградите са доста привлекателни. Единственото, което трябва да направите, е да си вземете билетче отново от линкчето долу, само 5 кинта е хора, заповядайте, ще се забавляваме много. След бързите анонси е време обратно да влезем в епизода, защото днес съм решил да ви покажа кой е най-слабият, най-добрият и средният легендарен бролер, поне според мене. Така че започваме направо и... Ще почнем с най-слабия или с средния, с най-слабия, най-слабия. Според мен хора, цялото време от когато играе Brawl Stars, а то още от бетата, и откакто вече по-сериозно разцъквам, за мен е лично най-слаб от трите, казвам пак за мен е лично, защото това е според моите предпочитания, вашите може да са различни, това е Кроу. Наистина все още не мога да го усета, изключително силен е в някои ситуации, но в повечето просто не мога да го усетя и ще демонстрираме всичко на шоудаун. Само единствено, знам, че много късмет е намесен тук, но шоудауна е когато си сам и не разчиташ на никой друг. Да, късмет е голяма част, но все пак. Ще ги оценяваме по това колко бързо свалят кутиите, колко са добри в сблъсък с други бролери. Ето сега аз трябва да бягам веднага. Идвам тук, започвам да бутам кутията, но отново трябва да внимавам, защото много бързо може да приключат нещата за мен. Успявам да си взема една кутийка, слава богу, и сега ще се насоча на някъде другаде, дано някой да не дебне в храстите, защото Кроу е хубаво да напомпи още в началото 2-3 кутийки. Ето вижте за какво става въпрос. Гледате ли за какво става въпрос? Гледайте само. Гледайте. Няма. Просто на шоудаун, която и да е карта, пускаме веднага още една. Слаб е в началото поне. Като събере малко силички е силен. Ако имате 2 в 2, с кой да го пазите е още по-добре. Обаче, наистина Кроу... Може би не трябва да се набутвам толкова, обаче аз съм агресивен играч, аз обичам да съм в битката, а не да се крия. А пък Кроу не е такъв тип играч, затова и не го харесвам толкова много. Сега, набивате се набързо, вижте колко време му отнема... Добре бе, защо? Колко време му отнема да свали една кутия? Така, дайте да мръднем нагоре и първо ще проверим да няма някой тарикат, който да се крие. Така, има един франк, който мисля, че ще се пробва на мене, обаче аз бързо ще взема. Пробваме и тая, малко е рисковано, защото има храсти до мен, изчаквам. Проверка. Няма никой. Сега Биби. Има долу една Биби. Ето я идва. Трябва да бягам. Ето, вижте. Няма, подхванат ли ви? Няма, тръгвате да бягате и това е. Просто ето за това мисля, че Кроу е може би, защото сега с Леон ще я да оправя Биби. С Спайк също така, както ми се набута, пък край. Което ме навежда на мисълта, че трябва да решим кой е средният или не, по-скоро кой е най-добрият, защото после ще е ясно кой е най-добрият. Но за мен лично средният бролер, който е добър в някои ситуации и не толкова зле колкото Кроу в други, е Спайк. Той е универсален, горе-долу, идеален е, както каза, в някои ситуации. Кроу е изцяло дебнене, стреляне, бягане, криене. Това не е моя стил на игра. Моя стил на игра е влизане в боя, до откат и каквото стане. Само че сега, ако ще имам проблеми с интернета, дай е по-хубаво да спираме епизода, а? Трябва да се пазя, да ви кажа честно, малко от рикошет. Чакайте да се скрием малко тука. Оп.
имаме една роза, която също не е много приятна за челен сблъсък с спайка. Затова хайде ще мръднем по-напред. Мисля, че се оправихме с проблемите в интернета. Добре. Тук кутии няма, само на един съм и естествено Бул ме погва жестоко, пускаме му абилити и... Трябваше малко по-рано да пусна абилитито и по-на другата страна. Последен, естествено, ще бутаме малко купи тук. Тая карта е повече леонска, определено. Легендарните бролери, да ви кажа честно, да, окей, са фан са да ги имаш, обаче пък не са с някакви огромни предимства пред другите. Нещо да си кажеш, вау, толкова е силно, че нали, не мога без него. Просто няма шанс. Докато има много по-така бролери, които могат да се използват в повече ситуации, като една пам, например. А тук просто е чист късмет. Ето, вижте за какво става просто. Виждате ли за какво става просто чиста веднага демонстрация? Просто дебне не трябва. Аз не съм такъв тип играч. Тая карта не е за мен. Тая карта е за мен, но с Бул, примерно. Докато с спайка много за още видя, защото аз обичам в началото много як фарм, ударен и след това да се поуспокоя малко. Някакси ми дава сигурността сега. Тук има една биби, която май е готова за... Дайте сега да я пробваме да я дразнем. Тя биби е с по-малък рейндж, мисля, че мога да изнерва тук. Но ще се крие. Добре, хубаво, крие се и аз ще се крие. Да. Добре, не ме оцели. Айде, взехме. С 300 зора. Сега искам си взема и това, къде си е мое. И си го дебнах. Обаче, вижте отгоре, има един много кофти барли. Ще го избегнем, добре. Тук нещата най-накрая ще ни се получат със средния бролер. Аз ви казах, вижте, с крола ни смачкаха. Обаче с спайка имаме малко повече шанс. Сега, дайте да не се набутваме между шамарите, ами да си дебнем ето така. Да видим откъде може да подхванем някой. Хайде да разгледаме ситуацията. Малко ще покемпим. Това си е също тактика. Оп, тук имаме един Бул ли е това? Видя ми се Бул. Имам заредено абилити, което винаги е много положително. Един барли се криеше там. Ще изчакаме още малко. Ще изчакаме още малко, да видим дали няма да стигнем до победата. Така, то го свихме. По същия начин, по който мен ме свиваха, с дебнене. Имаме трима човека. Аз съм на 5, което е супер. Ще ми се да видя къде е и другия. Тук той е ясен. Опа, ето го Бул. Време е да скочим в боя. И ето ни е победата най-накрая. Така, с тактика става. Затова и среден бролер, 10 купички. Супер, много добре ще ми дойдат. Но като цяло знаете, че пак трудно е в началото и трябва много да се внимава с него. Естествено, сигурно се досетихте кой е на първо място и той е вдъхновител на тениската, която съм в момента. Не знам зеленото как ще излезе, ще го оправим. Но Леона за мен е най-добрият легендарен бролер. Сега е време вие да кажете долу в коментарите кой според вас е най-добрия, с кой играете най-добре, но за мен това лично е Леона, наистина е топа в момента. Бъфнат, нърфнат, по-скоро повече нърфнат, отколкото бъфнат, но надявам се скоро да направят нещо, ето един крол, който мога да взема, още малко само да се приближа. А, така, лесни, чакайте, че сега че с този пам тук ще се заиграем. Тая кутия искам да си я взема. Чува се дали да се откажа. Не, аутоейм. Без да искам. Навик. Така, 3. Направо е, нападам. Май тя стана на 3. Сега, знаете ли какво? Сега ще направим тактиката. Тук се скривам и ги дебна. Само че... има един франк. Аутоем, не. Абе, защо бе? Добре. Тук нещата се получиха. Изчаквам да се скриеме. И пама.
Ей, тук се прецакаха жестоко. Що не си изчаках тая... Карай, ето няма, ще направим още една игра. Наистина, това си е бролера, който е най-универсален от трите. Трябва да се съгласите с мене. Пишете вашето мнение долу, оценявам го, наистина чета ги повечето коментари, но за мене Леон си е Леон. Така, взимаме си тук една бърза. Кеф има и бързината му, и това, че взима купите много бързо. Тук имаме един опасен. Добре, няма да се закача с нас. Минаваме нататък. Добре, той тотално избягва. И това е тактика също, хора, да избягвате сблъсък в началото. Макар, че има абсолютното предимство. Чакайте, че тук е един пайпер. Сега ще се дразним с нея. Няма, тя е обрала в дясно със сигурност. Сега е време малко да я потурмозим. Оп. Ако мога да се приближа достатъчно близо, ще я взема. Искам да си изкара поне един изстрел, за да мога да я нападна. Оп, ето. Айде, чао. Така. Два изстрела мога да оцелеем, но трети не може да оцелеете с, поне с тези. Сега, дайте да видим тук да се... Оп, оп, ето го бул. Така. Той с 4 ли беше и той? Аз мога да го догона. Искам да си зареда супера чрез него, за да мога да ги изненадвам. Ама той пък ми бяга много. Ех, не може да го зареда. Той е много напомпан бо. 7. Добре, заредих си супера. Само че трябва да изчакам и това да си тръгне. И тогава. Защото ако ме сгаща, че е малко кофти. Е, то. Сега ще трябва да се срещна с була. Добре, е двамата да се позбият и тогава ще им направим скачам всъщност, защото и то искам да скоча на бото. А, така. Е, това си е сега истината. Класика, къде отида, бе? Е. Той е нашия... Ето ви е тактиката. Значи, черно на бяло ви демонстрирахме неговата тактика. Още в началото видяхте как ме избягваше постоянно, криеше се, мишкунеше по храстите. Но сега вече разбрахте защо. Остана си на второто място, гушна си 8-те купи без изобщо да влиза в боя. Аз, бабамата, отивам да се бия. Та, това е положението, скъпи приятели. Исках да ви покажа поне за мене кои са най-добрите легендари. Най-добрите не са много, те са 3. Обаче си имат предимства и недостатъци. За мен лично недостатъците на крола са повече отколкото предимствата. Пак искам да вметна. Това, тази своеобразна класацийка е изцяло според мене. Вашите може да се различават. Затова ви искам мнението. Пишете долу да кажете кои според вас са, кой е най-добрия, средния и най-лошия бролер. Така аз смятам, че ще е готино да ги класираме. И отдавна не забравяйте тениската, хора. Уникално е лимитиране. Само за една седмица ще има. После започваме с новите дизайни, вие решавате кои ще са те, затова пишете кой искате да видите ето тук на тази уникална тениска. Наистина много готви, много се постарах художниците и съм сигурен, че следващите ще са също толкова яки. Линкчета долу в описанието. А пък ако ви е скефил този клип, не забравяйте да му пращате по един мощен лайк и да се абонирате за канала с камбанка, да не вземем да изпуснете някои от следващите епизоди. Айде, чао до сега от мен и до нови срещи!